да си хатим и да почерпим коледарите. Ама вие готови ли сте? Чух ви песните, доста сте се развеселили. Дядо, какво носиш? Това е бъдник. Ще го сложа в огнището върху жаравата. И цяла нощ ще гори дорде съмне. Така ще има много здраве и плодородие от дома и на нивата. Стопанке, подай кадилото да прикача бъдника, да изгони лилите, болестите в ушичията. Да се роди пшеница на път и под път и на сух бял камък, да се пълни хамбари, лява ръка зимница, дясна ръка летница. Всичко е вече светено и очистено. Подай ми, стопанки, погачата. Да израсте житото. Ей, тъй високо! Той за здравето. Той за нивата. Той за къщата. Той за агънцата. Не чувам нищо.
Правда,